3 дни ти дам. 3 дни да гледаш през прозореца с спора. Директно. Стига да е навънка. Ето това е моята къща, да. Си е палат направо. Искаш ли да те разведа? Когато иде, когато се мушва в леглото. Те всички знаят или не знаеш само? Много добре виждам как го гледах, че го харесвам. Не обичам го без Софи, не разбрали. Водят към теб. Абе, днеска трябва да платя на Боби найема, обаче аз пари точно не съм ги намерил. И затова станах рано, направих закуска, изчистих тук всичко, лъснах и общо взето исках да им покажа, че без мене в тая къща няма да се оправят. Добре, утро. Как ми да се спущи? Оле, имам сина. Така като те гледам, май ми много хубаво, а? Как ти беше? Сериозно? Браво. И нещо контакти завързали или? Тия хора вече. Малко субари. Добро утро. Добро утро. Колки, какво става, бе? Майко прави закуска, гладна ще остане, бе. Също се научи. Готвам. Това е си? Да. Мале, гладни. Виж, тук някаква чурупка паднала. После ще оправя. Добро утро, Боби. Айде, Боби, добро утро. Ало, човек, моля ти свърши клещи. Няма значение, поне има значение, човек. Как се свърши? Аз притъпиме човек, смисъл. Няма червен. Четеш човек. Поставя наш... Какво става с теб? Какво правиш, момче? Нищо, какво да правя? Готва, не виж ли? Готва тук. Глей, с обувките излизаш. Браво, бе. Цяла сутрин съм чистил. Ма цялата, значи вие спите, аз чиста. Бягай, аз ще я махна после. Дай един хлоп. Дай, че е направо. Направил съм тук, закусвате да видите, че ясно... Толкова голяма скица. Кога е чистил, кога е готвил, никога не е било. Аз знам за какво правите, опитвам ми се подмаже. Не притискам за найма. Барем, че съм в супер добро настроение, аз но не е познал. До вечера знаеш, че... Така да ме оставиш, човек. Че на цепи ти... Да. Моля така да ме оставиш, аз се притесних за теб. Ето. Гледаш новини, какви неща се стават, викам на те отлагаха извънземни. Така, къде е черук? Кога се прибра, бе? Ние вчера имахме женско партия до късно. Абе, много питате кога се прибра по работа си на хубаво. Достави го, няма да... Добро утро. Добро утро. Алко не мирише добре. Човек ми чезна рано. Охо. Пак си кисел. Как не съм кисела, като някакви хора ми викат с музика до 2 часа през нощта. Извинявай, че сме млади, малко се забавлявахме и не е всяка вечер. Не пропусна да се оплаче пред Дани, че тази нощ не се е наспала от нас. Я искате, нали? Да ви се помня. Аз не. Хора, виждали ли сте ми диска? Виждам. Този белия, на който пише Денис. Да, беше тук, оставих го вчера. Какво е? Един къде е бял такъв кръгъл с Денис. черен маркер е написано, нали? Да. Какво си направил? Аз чистих тук сега днеска, сутринта станах много рано и почнах да чиста всичко. И тук имаше едни дискове на масата. Изхвърлял си диска, Не, чакай сега, спокойно. Как съм го изхвърлил? Слушай сега. Тук беше. Това целият куп. И аз. Коги, кажи ми, изхвърли ли ми диска? Взимам. Сериозно ли ми изхвърли диска? Ти знаеш колко е важен този диск за мен? Не съм. Какво Изпуснах го в чувал. Абе ти, Коги, какво ми биваш нещата без да ме питаш? Този диск ми е важен, разбираш ли? Той ми е за работата. Не може просто така да го фаниш да го... Аз съм наш колко голям хакер. Може ти се човек. Надухте нивата, не може човек да телевизията кафе, но пият вас спокойно от хора. Не може. Кой ти се запрати нека друго този диск капам, бе?
Не е скапан диск, той е важен за мен. Добре, важен за теб. Сега ти кажа, ела. Какво да ми кажеш? Сега ще бъркаш колкото да ми извадиш диска. Нямам друг диск. Замина чувала, вече го няма. Слушай сега, аз съм много добър хакер. Взимам лаптопа, веднага в интернет цъкам там сайтовете, влизам, тегла, оправям го. Ти нищо не можеш да изтеглиш, това Михаил ми го даде. Това са негови неща, негови материали. Нищо не мога да ми направиш, не мога да ми викаш нещата. Ще ги запиша пак. Как ще при Михаил да ме излагаш? Веднъж ще реши да изчисти и ще ми изхвърли диска. Сега какво да кажа на Михаил? Ще ми помисля супер безотговорна. Това са пълни глупости. От сега нататък, като видиш нещо, питай първо, а не да го фърляш. Пълна простащина, ама не нарочно. Знаех си, че е съмнително, враче, да направиш на запуски да Добре, човече, що пипаш неща? Ма той знаеш колко беше надран този диск? Ма няма значение, ще трябва да фърш тогава. Ма той изобщо... Трябва да фърш. Еми, Що пипаш? стари дискове, сега тук ще държиме да събират прахоляк. Какво ще кажеш това нещо? Ако беше мой... А? Ако беше твой, щеше да запишем. Лина работа. Просто ти само представя също. Помничка, няма да повярваш, човек, какво стана? Колко се чуй, къде да се набре човек, няма вижда друг, да влезе тази лодка, че ти казва някакъв диск и бил изхвърлил, докато чистил да се мазни. На Боби страшен цирк, човек, крещи, като да посна ме ми викала. Аз съм била истерична. Ти? Какво става? Нещо не ме слушаш, разсеяна си ми се струва. Да. Защо? Защото съм влюбена. Аре, Да. Марио. А? Да, позна. Да не повярваш. Що? Какво е станало? Защото се целунахме. Да, бе, да. Да. Как? Беше много хубаво. Направо много хубаво беше и сега не ми се търкала. Не съм спала цяла нощ, съм била. Много ми е жал за Поли. Знам какво ще стане. Марио ще си поиграе малко с нея и ще остави. Но то хората като са влюбени са заблудени. Поли, нали го виждам какво прави в бара? Едни лавчета на всяка пуска, която върже. Само чука на вратите, коя врата се отвори тая. Стига Не подбираме човек. Какво? Хората се променят. Още повече, че той държи много хубаво с мене и ти до мен виждал ли си го с някаква жена? Не, точно това е проблема, че не съм го виждала със сериозна жена. Аз съм жени сигурно. Това съм аз сега, разбираш, мисъл, може да е сериозен към мен, даже го усещам. Абе, усещаш ти. Ами да, защото се държи наистина много различно. И не знам, много ми харесва, направо не му се вижда. Няма си малко хвиличе. Ти. Thank you. Радвам се, че е така, ама много ми е мъчно и ако ще почнеш да страдаш. Аз работя с него и го виждам. И Знам, вие сте колеги, нормално, той се държи по един начин. Все пак, това ме професията трябва да е комуникативен, да общува с хората, не може да се държи по-резервирано. Това е нормално. Върти очички. Ако е такъв какъвто Сабина го изкарва, Марио щеше просто да си поиска секс, а той просто ме целуна и си тръгна. Какво правиш, Вика? Мия! Софи! Да. Айде, Мишко, 10 минути. Моля ти се. Закъсняваме. Бобка! Аз направо не ми се вярвам, че. Кажи сега колко още трябва да измия. Ето виж, изчистих, оправих, сега ще измия. Още един ден само трябва. Един ден само. Ти сериозен ли? Да, ето сега ще ги измия всичките. Нали става? Малко се вързах. До вечер си така пари. Айде бе, Бобка, моля ти се. До вечер пари още няма нищо глупав номер. Ми как постава, Визи? Не си ли сте ревизия? Не. Малко промяна в план, скарах се с Ирина. Пак си Так, какво става, бе? Да се изясна. Здрасти. Нямаше как да мъжа да се изясна. Ще го измисля смисъл такъв. Ще го измисля, ама тук където сложи врата. Виж, че ското... Поне на дивана, само за една вечер ли време. Всъщност Ирина ме изгони, но ми беше неудобно пред другите да им кажа, че ме изгонила. Защото си казва такъв мъж съм. Но аз съм си джентълмен, казваме да изляза и си излязах. Добре, поне за една-две вечери. Дойде ми е гениална идея. Сега остава само Митко да се съгласи, всичко ще е наред. За да дърпам. За какво говориш тази? Слушай сега,
оставаш тук при мене, ще спиш на моето легло. На това легло? Да, аз ще си сложа тук нещо, хамак, ще видим какво ще сложа. Ти ще спиш на моето легло, само едно единствено условие. Да ми дадеш 500 лева до вечера. За тая стая? И също за това легло? Да. Искаш да дам 500 лева? Ма човек, ти само ми даваш 500 лева и оставаш тук за винаги. Това легло ще си е твоето, тук ще си випаш, ще си на хамак. Какво говориш 500 лева? Абе, човек, ти ми ги даваш на заем, аз ще ти ги върна. Тук си оставаш при мене, хем ще сме си заедно постоянно, ще си говориме едно друго, спокойно. Всъщност аз нямам много голям избор, така че... Еми да. Добре. Правим. Айде, ела да кажем. Обаче няма да ми сядаш на леглото и въобще да се докосваш до него. Ти си правиш каквото искаш. Абе, спокойно, това си е твоето легло вече, ето го. Okay. Това е твоето легло. Приключихме направо, се знае вече. Това сега да кажем. Бог, чакай да ти кажа. Слушай. Така, разбрахме се, ето с парите, до вечера ти ги давам и така ще остане при мен. Чакай малко, как ще става при тебе? Това ти не го решаваш. Защо? Опръжвай върта. Ами не знам. Ма той така ли иначе няма къде да спи? Аз нямам нищо против човече. Но това значи не се прави така, няма проблем. Остани ако искаш. Боби нямам избор. Аз нямам нищо против човек. Бобка, слушай, той няма къде да спи така или иначе, аз ще ти дам парите, ето какъв е проблема са. Как ще ги върне? Няма, спокойно, ние с него сме се разбрали, аз не се притеснявай за това. Аз че закъсняхме. Идвам. Нямам нищо против. Добре, айде. Купона парта са. Нищо, и така ще живее при мене. Айде, чай са, два мъже в една стая. Да, той ще си живее при мене. Направим купон. А по фаворчо? Направиме го, разбира се, как да направим По купон, бе. фаворчо, И по фаворчиш. Къде е кафето? Ама моля и коктейлите да ги забъркаш, О, вече ми е спокойно. Малко ми е странно как две момчета ще спят в една стая, ама щом Боби няма нищо напротив, мен не ме интересува. Пък и като гледам, той явно свикна всеки, който се домъкне да го приема тук. Добре ли се получава днес? За сега да, човек. Много добре. И? Какво стана с нощи? Там ти контакти ще завържа, там че просто наистина. Смятам, че Дани прекалено много се надява на това нещо с фотографията. Не става толкова лесно нещата по принцип. Знаеш, че за да имаш пари, трябва много здраво бачкане. Нещата не са толкова прости. Отиваш с фотоапарата, штрак, две снимки и изкараш лудите пари. След като се насочваш към фотографията, такива готини клиентки, вече аз ще ги поемам. Чакай малко. Рано ти още. Както винаги. Здравейте. Здравейте. Да помагам с нещо? Аз за първи път съм на какво трябва да правя. Първи път? Да. Не ми личи. За какво искаме да правим? Свалям. Откъде? Добре. Добре. Значи, забравяме ги тия уреди. Ето на това ще дадем. Даже ние близко. Секунда. Ало? Да. Добре. Да, на покупите съм, да. Да, мога да. Окей. Хубаво. Добре, ще дойда сега. Айде. Много съжалявам, обаче трябва да тръгвам аз. А тренировка? Обещавам, че ще я продължим някой друг път. Нико? Кажи, Дани. Може да оставам в сигурни ръце. Това ми е колегата. Ще се погрижи за вас както трябва. Нико, приятно ми е. И Тръгваш ли? да, Окей, братле. ще грижи за Разбира се. Айде. Най-накрая ми провървя. Нямам търпение да се видя с Наталия. Не толкова за хонорара, колкото за контактите, които ще направя тук насетне. И едно е сигурно. Свършвам с фитнеса и се занимавам само с фотография.
Охо! Боби! Боби! Ставай, Боби! Офисът, телефона гърми. Превърна се в кол-център. Ставай! Хората чакат. Какво ти има, бе? Майче, направо ми гърми главата, човече. Що? Вчера прекалих, човече. Аха, пак имал игрички, а? Ми така е, който пългува. Айде, че хората чакат съвсем сериозно. Сам не може да се оправя. София е в данъчното. Пратил си в данъчното. Ма никъде на мен какво ми е всеки ден. Караме се такова, пък сега той на моята ситуация. Ужас. Ще ми го начуй малко. Направо... Какво си се направил, Боби? Ай, сега като мушче още кембенци, ще се оправиш. Да, чакай. Да не е портмонето. Къде ти е портмонето? Сега ще се каем портфела, със сигурност се преглили. Въобще не ми се искаше толкова скоро да се връщам, защото не искам си мисля, че искам нещо сериозно от нея. Нямам избор в случая. Всички документи, паричко не там. Знам. След час ще дойда, чуля. До час се връщам. Къде отиваш? До час се връщам, чуля. Хубаво. При мен сигурно идваш. Еми, при тебе, при кой? Какво ти става, бе? Нищо, на работа съм. Марио къде е? Не знам къде е и той работи. Маниче, какво правиш такова? При мен ли си дошла? Не при Инчето. Свърших работа и исках да й кажа някакви неща, ама тя нещо е кисела. И не се говори. Ела при мен, така оставя, не? Не знам вече какво остави. Какво искаш да пиеш? Едно кафелице направо Веднага. не съм пила. Ей, остави го, Марио. Чакай малко. Това е за клиентите. Ще изчакат малко. Искам да пия кафе. Абе, как клиента ще чака? Марио, върши си работата, човек. Сега за кого да бера срама? Ти как си добре? Добър ремонт. Без пола е тук дойде. Не замикаш? Ласкана съм. Справи вече. От вечера се събираме всички вкъщи, спреме парти. Кале, аз ще ти предлагам да се видим нещо по-късно, ама ти като не можеш. Защо не дойдеш с нас? Къде? Еми вкъщи на партито. Конечно. Да. Супер. Какво толкова ми го върта? Ще дойдеш с мен на парти, ясно е, че ще има екшън. Аз трябва да тръгвам. Ти нещо се ядосала. Да видим вкъщи. Добре. Айде, по-късно ще се видим. Какво правиш, бе? Много добро момиче. Какво са? Спокойно. Спри тук. Приятелка ми е много добра, няма да злоупотребяваш с нея. Разбрали? Тя е добро момиче. Марио, защо те виждам всеки ден какво правиш? Всички мъже сте еднакви, ама тя е специална, разбираш ли? Аре, ти си още по-зле от мъжете. И кафето ще ми го направиш ли? Ще ти го направя. Как си? Много добре. И радвам се да те видя. Ясно. Все така усмихват, готино. Нося ти флашката с снимките, обаче не всичките. Няма проблем. Някои съм ги оставил, защото искам да ги мина с филтри. И стават много добри кадри. Не се притеснявам за тази работа. Много съм доволен. Изобщо има време за това. Останах много доволна от теб. Вчера беше страхотен. Да работим и за напред, значи сега. Да, много хора ми се обадиха, се заинтересуваха от теб. Аз само ме радвам. Ако продължаваш по същия начин, чакате светло бъдеще. Да. Сега дай да се отпуснем малко, да забравяме за снимките, за флашките. Заповядай. Да, виж колко приятна обстановка. Сега се. Да. Да. Настанявай се. Добре, мерси ти. Седни, хапни. Заповядай. Ще отида да взема хонорара. Добре. Трябваше да си пиша малко. Не. Мисли си. плод? Не, благодаря. Добре си. Добре.
Не, имам друг ангажимент след 1 час и бързам просто. Бързаш? Да, не си носи ивански. Как ще случва такова прекрасно място? Аз мислех, че днес за забавление. Не. Дошъл съм само за да поговорим дълго и бързам, че наистина имам друг ангажимент. Наталия имаше само за впечатление. Явно се няма разочароваш много. Мислиш, че си свобода? Виж, той се оказва срамежливец. Ивански, няма шанс. Срамежливо момче. Стига глупости. Какво ти шапка, бански? Сме свърхвани. Ето аз свалям моя бански, да ли? Ама как може да е толкова глупав? Мисли, че този цирк сме го организирали, защото е невероятен фотограф. Заблуждава се това момче. Имах съвсем други планове за него. Започва. Окей. добре, ще откажа. Хонорара. Мерси. Мисли малко. Можеш да изкараш повече пари. Колко са ти? С това тяло, с това външност, с тази външност страхотна. Дай. Благодаря, обаче явно не сме се разбрали нещо. Как така не сме се разбрали? От самото начало мисля, знаеш за какво става въпрос. Не, занимавам се с фотография и съм... Добре, знам, че се занимава с фотография. Фотографче, момчето. Фотографче. Фотографче и добро. Всички са фотографите. Защо сме наистина поговорим само за снимките? Да, не стига уточним глупости. детайлите. Много добре знаеш за какво става въпрос. Може да изкараш по-големи пари. Съжалявам, ако съм ви заблудил с нещо, наистина, но просто... Как може така да ме обиди? И то пред най-добрата ми приятелка. За какъв се мисли той? Ще получи ли хонорара си? Разбира се. Честно казано, цялата тази история много ме обижда. Не бях попал в така абсурдна ситуация. Ако някакви богати лели си мислят, че могат да правят каквото си поискат, сбъркали са човек. Бързо съм се облякла още. Бе, някъде съм си затрил пред мишче тук при тебе. Не остана, да. Препонето? Да ти препонето или ти да не е Не се розти го. Истина, шегата няма да става. Бабе е страшен свадур. Ако беше друг на негово място, ще да кажа, че ме иска още. А той, портфейла съм си забравила. Много ясно, че нарочно го забравила, само и само да ме види. Слушай, да. Много сигурно, че ще развърти препонето. Днес ми е страхотен ден, чувствам се изключително щастлива, тъй като с Марио нещата се получават и вече нямам никакво търпение да го запозная с останалите до вечера на партито. Извинете, може да ми отслужите с някакви пари или телефон, тъй като сами откраднаха телефона и пари. Извинете, ще може ли да ми отслужите с някакви пари или телефон, да мога да се обадя на него? Може
съществуват толкова лоши хора, да ми откраднат телефона, да ме оставят без пари и да няма кой дори да ми обслужи, да ми помогне. Аз дори не знам къде се намирам. Много закъснях, казах, не ми така. Час само ще се Коти, много забавя. бързаш. Ние закускаме да ти направя. Не бе, сериозно, човек. Трябваше до един час да се върна, аз се замотах много. Може по-често да идваш, не да си забравяш. Ще се разберем, се чуваме, видиш, се разберем. И какво да ви кажа, с Боби много добре се разбираме, много е готин. Мисля, че много хубава връзка ще се получи между нас в бъдеще. Къде е портмонето, кажи ми? Нататък в кухнята на масата ти. Много е хитрен, много е сладка, много е секси. Много така търк ме пуска по-бабсле, но аз не съм вчерашен. В смисъл, се оправя. Нещо друго си забравила също. Само, че първо целувка и тогава. Не, изнудваш ме по този начин. Наистина закъсняваме, сериозно. Добре, кажи, кога ще видим пак с тебе? В момента Не може аз ми така. губи главата, много работа имам. Ами аз имам номера, ще ти звънна направо. Номер ми имаш ли? Ами да, взех една визитка от портмонето ти. Не мога да си бъркал си портмонето. Какво толкова? Търсих визитка, за да се обадя по телефона си. Пак си забрави портмонето тук, трябваше да се обадя. Добре. Не е хубаво, както прецениш, добре. Обаждай ми се. После се чуваме това. Добре. Айде. Пак бързаш, значи. Айде, се чуваме. Добре. Какво ти е, бе, Дани? Тия двете стари чанти, знаеш какво се скри от мене само? Какво? Сещаш ли се? Сети ли се вече? Да. Бог да държи го. Като имат пари и мисля, че му правят каквото си искат. Платиха ли ти поне? Платиха ми и какво? Това ли е единственото? 300 кинта и? Стига да я мисля много по-позитивно. Позитивно Не, ще взимат някакви други хора за твоята си работа. За моята си работа. Там се напрягам в момента. Мисля, че там някой ще ме забележи. Какво? Те забележат. Стига се нерви. Път се лъжа разата врачи. Може би е на късмет. Хора, ако знаете какво се случи сега направо, няма да повярвате. Какво има теб? Откраднаха ми парите и телефона. Да, бе. Да, в тролея, както си пътувах. Изведнъж така ми беше отворена там. Нищо ли не усетих? Никой те бута нещо? Нищо, направо съм капнала. О, слава Богу, че поне моят ден не беше чак толкова гаден. Когато ти остото, видях, че има поне 50 същите диска, като този, който Коко ми изхвърли. Така че Михаил няма да разбере, че съм го изгубила и мога да репетирам. Беше много гадно. Нали от вас не е толкова страна да къде се вижда? Остана. Нищо, откраднаха ми парите и телефона. Да, и съм се пребирала до сега. Песа. Добре, сега за това плаче ли си? Ай, кажи ми. Не знаеш какво изживях. Място, крака, ръце. Това ти е най-малкият проблем. Събрали ми се тримата мранкачи, проблеми, тревоги, окей, всеки има кофти дни, ама ставаш, стягаш се и продължаваш. В крайна сметка време е за купон. Ай, сега ще забавляваме. Сега, като дойде Митко, като направим партито и като живнеш, няма да ти въобще до телефона. Айде, да контим. Айде. Айде, Поли. Айде, ставайте, ходете си, няма никакво време. И ти така. И ти, защото и ти като гледам през стол. Айде, добре, че му това. Айде, по-бързо. Айде. Айде, я така. Айде, ти. Няма време си. Горе главата. Ела. Колко? Ела. Парички. 100, 200, 300, 400, 500. Ако не бях аз. Е, така, братичката да ги умножим. 3 дена казах. 3 дена казах, на третия ден ти ги давам, нали? Надявам се да си така постоянно. Ако не бях аз. С тебе сме се разбрали, не да коментираш. Значи ние сме се разбрали с тебе и изобщо не коментирай. Това е. Това заслужава тост. Айде на здраве. Айде, здраве! Това просто не може да бъде, аз ще го запиша някъде. Ма чакай, къде е Поли?
Боли! Аре, Коки. Ма изчакайте, де, изчакайте я. Благодаря. Ама не беше преди малко нещо? Ти нещо? Ай, на здраве. Промени настроението, май. Направих си го като се нагласих. За кой само да ми кажеш? Някакво чуиш, но Аз знам. Марио, Боли. Марио. Чакайте, спи ми на мен. Марио, като дойде си пя съм моди. Он фай си ти да дадеш. Иначе те Сабина веднага да изкоментира. Просто прави твоите неща, а после коментира любовния живот на другите, значи. Айде бе. Ми само добре. Да, много си хубава, ама не за него. Айде, на здраве. Ето го! Хора. Остава банда. Нарочно им казах, че Марио ще идва, защото честно казано не ми се слуша негативни изказвания и съвети. Щом аз не ще да го поканим, аз ще кажа. Е правилно. Аз телевизион някой да е викнал. Ме да знам. Специално за тази стена има крит, за да притича. Да има нещо по-според. Барман, колко яко! Става машина. Ти от какво време се занимаваш? Защото не е много дълго. Горна бях известно време бях в един бар. А сега се върна да срещна най-красивото момиче. Децата сте врачи. Аре, так. Купонжи, аре, за тебе правим купонове. Чакай, че аз очи ми останаха по... Интересни са били. Перегойте да са били. Браво. Дани, какво правиш тука? Yes. Айде влез на мене. На какъв купон има вътре? Айде влез. Айде, ставай и влизай. Писни ми да се цупиш. Няма след малко, оставай и влизай. Тук ми е екстра. Как ще е екстра отвънка? Аз вътре го купон има. Да. Айде, так му си дойде енергия. Айде, влизай. Седи са тук един малко. Какво пак ти има? Нищо ми? Не, нищо. На здраве. Заради работата ли? Заради работата. Искам да ги гледаш малко позитивно нещата. И сега да станеш и да държиш вътре. На купона, защото е много яко. Разбираш ли? Да се усмихнеш. Няма след малко. Айде, ето ти да си по-хубав. Мен не ми трябва вече. Искам да гледаш по-позитивно, не така, само се цупиш, седиш навънка. Да поне. Айде, ще дойде да ти казвам. Добре. Айде, ще ме залееш, ще ме убиеш. Добре, айде влез сега. Добре. Искам всичко да наред, окей? Добре, айде. Тръгваме. Аре, шпатки, какво не вътре го правите тук? Айде! Айде, на здраве за Витака! Не пипай, това е моята чаша. Не пипай. Пръвдим наляво се отванят. Всичко взело, нали? Виждай, че те жижда. Дай, колко нещо. Орчета, покажа съм я. Няма кой ще плата, нали? Здравейте! Ще ни се снимал. Айде, че тук почваме да пиеме сега. Добре. Айде. Вие как сте? Къде? Искам при тях.
О, татко! Моля си вече голяма. Ами? Да. Ще си по едно питие. Много ясно. Но едно. И на Макс няма така, че ще имате бързо. Отварям се, нея. Сипай ми, много ми се пие. Идвам. Кажи сега какво става вкъщи? Вкъщи. Всичко ще е по-старо. Прави проблеми с пласен, постоянно загони, крещи. Не ми се говори, моля да не се постараме. Волен ме питах да намерим още език с дъщеря ми. Само на моят парти не бях канал. Надявам се по този начин да се отпуснем и двамата и да се сближим повече. Какво става, бе? Какво е това говорене? Ма ние да не сме тук на оперативка. Айде! Айде! Сипи там нещо за пиене. Това твоето е. Взимай го. Айде! Айде на здраве! Сами така! Върни назад, аре да дай пак. Допускай бита в цифра, време съм на крак. Влизам в твоя трак. Shaded money maker, shake what you mama gave it like a salt shaker. Вземи тоя shit, влизам ти на фит. В тоя фреш хит, still bill beat, бандит. Чакай да мърнем тук. Ей, извинявай. Абе, ти нормален ли си, бе? И то не беше нарочно. Добре ли си? Да, бе, да. Колко? Ей, виж какви бели направихме. Чакай малко. Гледай, Рая чака само удобния момент да го хване и да го придърпа някъде насаме да си останат. Това е да поговорим за малко. Добре. Искам да поговорим за това, което съм настъпил. Да, все още имам чувства към Дани, не го крия. Виждам, че и той има, но не ми се иска на този етап да се връщаме пак назад. Дани, наистина не искам. Наистина не мога сега. Още е много рано да правим такива неща. Стига. Съжалявам, не искам да стават такива неща. Наистина. И какви сте работи сега? Първо ме целува, после иска сме само приятели. Все едно сме на 15. Нещо важно може. Ало? Какво стана? Колко часа? Айде след час ще дойда. Имам нещо много важно да свърша. И след час ще дойда. Ще съм пред тебе след час. Добре, бе. Нямаме време с кого. С кого говориш? Махни се от мен веднага. Махни се, Марио, казах ти. Ама, че си лоша. С кого говориш? Попитахте нещо. Има значение с кого говоря. Да, има значение. Казвай с кого говориш. Не ме държа сметка с кого говоря. Ма как няма да ти държа сметка? Не, ще да ми говори. Махни се, аз чух, че говори с жена. Ти нормален ли си? Ти се разбира с жена. Как се разбира с жена? Ти добре ли си? И си моето легло. Махни се веднага. Типографик ли почава вече да ни разпределяш? Значи не обичам така някой да ми държи сметка какво да правя. Направо не мога повярвам, Марио, как постъпи с мене. Това аз го чух, как той говори с жена и той ме лъже в очите. За каква ме има? За поредната глупачка, която ще му се върже на глупостите и няма как да стане. Не съм такова момиче. Махни се! Аз си мисля, че ти искаш някакви сериозни служенки. Ма какво ми казваш, че съм луда? Махни се веднага. Да, може да съжалявам. Махни се веднага, няма да се обада. Какво ще направя? Ще направя, айде.
Ти какво правиш какво? Айде, маха се веднага изчезва. Каза веднага изчезва, звъни се. Стара, беше пратиш. Айде! Аз се видя, да, тогава. Айде, изчезва веднага, защото това е. Дневна какво ще изчезва веднага. Говоря, че така се получи. Аз пък не съжалявам, че се изчезва и това. Поли! Чакай, спри! Остана. Според тебе какво може да стане? Те гледам си разстроено. 100 пъти казах на Поли. Добре, че стана така, че го изгони. Колкото по-рано се отърве от него, толкова по-малко сълзи после. Нищо, виж, че нещата излизат извън контрол. Що го изхвърли? Що го изхвърлила? Виж, един и дойде човек. Той аз си я предупредих. Ма трябва да се занимава. Да танцувата. Между другото, Рая там. Ти сега нямаш друга работа, освен да дадеш пуканки, ти я придай. Айде. Айде, че писва от вас. Срам е, човек. Срам е? Какво е срам? Срам е, как да отида. Няма да крадеш. Айде, отивай. Отивай. Ами, айде. Няма, защото ми омръзва от вас. Айде. Добре. Всичко ти е окей, прекрасно. Сяне после. Ще ме слушаш, ще ме слушаш. Искаш аз да отида ти плача? Не, добре. Аз да отидам, кажа. Не. Айде. Не искам те бяга. Добре. Айде. Само отивам през банята да сложим малко. Айде да се свържа женски разговор. Аз не мога да разбера какво става. От едната страна драма, от другата страна драма. Нали щяхме правим купон? Какви сте разправи? Добре се получи, не се види. Задоволява се, ти беше покрай какво? Да. Супер, здраве се, че харесвате смисъл такъв, че е приятел. Ти е такава сладурка. А всъщност, като заговорихме, тя къде е? Някъде забавлява си го назва. Обаче се забавлява някакъв човек. Не знаете ли къде е? Мони! Айде на здраве. Здравей. Айде. Какво правиш, бе, Коко? Какво правиш, бе, момче? Нищо, бе. Какво това е, Какво момче? ти става? Защо изсипвате алкохол, бе, човек? Къде е пила? Чакай, не Може да е става. пила, бе, защо изсипваш алкохол, бе, човече? Остави. Стига, Не ви го стой, стани, бе, момиче, стани, бе. Да стана. Стани, ме чака пред вратата, карам към вас. Стани веднага. Не виж, че залита, бе. Не залита. Нищо и няма, тя изобщо не е пияна, бе, човек. Никой не е си по-бе. Чакай, бе, пред вратата, чак ме досъщ, ясните. Що изсипваш, бе, човече? Ма какво съм изсипал? Едно малко изсипах. Ти Ма не нали ми се удари? обещава, бе, човек, какво си изсипал? Ще изсипам само аз, бе. Ти кой си, бе? Кой съм? Никой ли съм? Ама какво съм изсипал? Едно малко. Лиго! Айде голяма Не ми работа вика голяма сега. работа. Утре няма, ясно ли ти? Става просто дъщеря ми. Какво са пали? Да, няма такъв малко. Какво значение има сега? Ама как се пада тази среда? Полек да причина, човек. Абе, стига пъти, бе. Утре няма, ясно ли ти? За какво трябва всеки път аз да съм виновен? Първото, което е, Симона дойде сама. Второто, което е, и Митко беше там. Какво само ми се заяжа на мене, Боби? Човек, нали си просто да ти казах, не ми се обещава. Ма аз съм изсипал едно малко, бе. Няма какво си сипал. Една малка водка, какъв е проблем? Какво малко си сипал, бе, момче? Еми ти нали си пал? Да, точно с мъжка, бе. Лиго! Тай, тръгвай пред мен, защото Ти си с мъжка. става. Тръгвай пред мен. Тръгвай при мен. Какво става? Що не си остатъка на купона? А? Не съм на кеф. Нещо си разхвърлял. Що не си на кеф? Нещо заради Наталия ли с капа настроението? Удобно е, нали? Да. Или искаш самиче да си останеш? О, чакай, че ще ти изсапам. Давай, ще ходим. Дай, ще ходим, ако искаш оттатък да пием при другите. Това е купона на Митко. След малко. Защо? Нямам кеф, бе, сериозно ти говоря. Как не си на кеф? Айде, като се знаеш какви купони си правим тук, ще се развеселиш, ще пиеш още едно-две малки. Виж какво ми правеше майка ми, като
кажеш, кой ще връзка, бе? Сабина!